Значи, на мен основният език за програмиране ми е асемблер. Всичко пиша на асемблер. И така се случи, че пиша главно приложен софтуер. Т.е. не пиша драйвери, не пиша операционни системи. Пиша приложен софтуер на асемблер. И когато възникна нуждата от уебсайтове, се наложи да пиша на PHP, на Perl и на какво ли още не. В един момент това много ме издразни и реших да започна да пиша и сайтовете на асемблер. Още повече се оказа, че има и други хора като мен. Така, първият проект, с който искам да ви запозная, това е веб сървъра Ervasa. Той не е мой. Сървъра е проект на един австралийски познат. На практика това е изключително производителен веб сървър, почти пряка замяна на Nginx, само че е по-бърз от него. Поддържа TLS компресия, написана изцяло на асемблер за 64 битов x86 архитектура. Така, на този сървър в момента работи ето този сайт, който е първия ми CMS, написан на асемблер. В смисъл, сайта касае един мой проект, който няма връзка с веб програмирането. Но сайт се движи от енджин, написан на асемблер, казва се Minimac ASM и представлява малък CMS, в който да мога да си пиша разни статии, документация и такива неща. Той е първият ми опит за веб програмиране, затова не е особено така високо производителен, нито е особено сигурен от гледна точка на веб сигурността. Някой хубав ден може да го оправя, но все не намирам време. И следващия проект, който става, нали, за който ще говоря, това е, ето това, ASMBB. Това е пак изцяло на асемблер написан енджин за интернет форум от рода на PHPBB или там не знам кой, който вече е връх на сладоледа. Той използва FastCGI като интерфейс към веб сервера. При това е, използва SQL, база данни SQLite за пазене на постовете. И изцяло е, значи това може би в момента е най-сигурният веб форум в света. Тестване е изключително широко. И е невероятно производителен енджин. Този енджин преживя няколко slashdot ефект атаки след публикации в социалните мрежи и в момента аз не знам всъщност такъв наплив от посетители, който да може да го бутне, което пък е в общи линии основния плюс на веб програмирането на асемблер. Тоест на абсолютно минимален хардуер се получават невероятно висока производителност и брой клиенти, които могат да бъдат обслужени едновременно. Енджина е с размер 100 килобайта. Работи в момента, това е демо версията му, работи в момента на ето това са адресите, не знам дали ги виждате. Работи в момента на виртуална машина VPS с едно ядро, 1 гигабайт RAM памет и аз не знам такъв наплив от посетители, който да може да го затрудни да бъдат обслужени. Тоест на него са били посетители от рода на 100-200 хиляди човека на ден, без въобще да дори да се забави. Така. Това е. Ако някакъв...